Коя? А, да. Си, тя е много яка. Добре дошли в Барселона. Намираме се пред една от известните сгради в Барселона, която е проектирана от Гауди. Той е проектирал половината град. Наистина е много красиво. Това е първата сграда, която виждаме. Седнахме да хапнем, да пием кафе и днес ще имаме малка разходка и утре ще имаме повече време за забележителностите. Готово? Нямаш как и да не посетим известния Лабокерия маркет. Вътре е много голямо, ние успяхме да дойдем малко преди да затвори. В началото, когато влязохме, видяхме различни неща. Имаше между другото хора, които директно пакетираха на място. Всякакви меса, вакуумираха ги и всичко това се правиш на място. Но като цяло самия маркет, ако го обиколите, ще видите, че навсякъде се предлагат едни и същи неща. Храните, които се предлагат, са едни и същи. И сякаш са направени от едно и също място, просто се продават на различни магазинчета. И като цяло, само един фреш успяхме да взимем. Искахме и храна нещо да си хапнем. И риба, аз много обичам маринована риба. Но всичко останало не изглеждаше прясно. Студено изглеждаше навън, също беше по-студено и те изтопляха нещата в микроволновата. Който ме познава, знае, че аз не обичам да се стоплям храна в микроволнова и това тотално ми отказа. Но за сметка на това успяхме да намерим това локо заведение, което предлагаше типично испанска храна. Това са любимите ми патата с бравас, страхотно са направени и имаме хляб с домати отгоре и имаме чоризо с нахут. Добро утро! Отиваме да, отиваме да вземем родо, нали? Родо ли се казва? Сега ще видиш кого ще вземем. Родо се казва. И е на 3 минути от нас. Сега ще учим да го вземем, ще ви го покажа. И отиваме до парк Гуел, където сме се запазили билет предварително. И струват около 10 паунда на човек, но... 10 евро? О, добре. 10 евро. И във влоговете, малкото влогове, които успях да намеря за Барселона, казват, че е по-добре да се вземат билетите предварително, за да не чакате опашки, като отидете на място. Въпреки, че сме извън сезон, декември месеце, но имам много хора и по центъра имаш много хора. Барселона, аз не знаех, че е толкова голяма, има 1,6 милиона жители, но като цяло с нощи центъра беше много пълен. Наближаваме ли Фродо? Е, там Фродо. По-напреде. Запознайте се с Фродо.
Снощи Влади имаше гениалната идея да стигнем до парка с скутер. Нито един от нас никой не е карал скутер, колко да е трудно. Електрически има приложение, може да си го букнете. И снощи имаше един друг Ирина, чакахме, но сутринта някой го взе. И сега ще пробваме да караме електрически скутер. Аз, както знаете, кола карам веднъж на 3 години. Мотор съм се качвала преди 20 години от заеса въздух, когато дядо ме караше. Но сладурче изглежда. Колко ще е трудно да караш мотор? Да. Та с очилата. Бе, трябва да стане. Има две каски вътре. Не е сложно, нали? Просто внимаваш да не го таковаш рязко. Окей. Okay. Стигнахме и Влади сега спира апа на скутерчето. Трябваше да оставим двете каски. Има две каски тук отзади. Между другото е много яко. Не знам ли сега в Италия, като бяхме, защо не сме карали. Не се налагал. Винаги сме на пешеходно разстояние. И имаме да вървим около 15 минути до парка, защото нямаш как да паркираме скутера в този район на парка и трябваше да паркираме малко далече. Между другото, става доста здено. Как беше? Не, много точно. Ако идвате, е това приложение, после може да дадем долу линк. И реално се включваш моторчето. Всичките моторчета са електрически. И може да си ги паркирате така на тротоара, както ние си оставихме нашето. Много готино. И аз карах малко. И то реално сега пак съм показал вече, че това реално, което карахме, е валидно. Да, е available, да. Ние го взехме на 70%, сега е на 53%. Това е за 4 мили. 4 мили. Колко време се движихме? Трябва да бъде детайлите. По принцип е 15 минути с кола. Ама и ние използвахме GPS за буквално за всяка една уличка. Да, така. Другото, което е на някои места по-бавно. 28 минути сме го направили. Да, по принцип програмата даваше 15 минути, да. Но в началото беше малко така, но самото моторче не е много... много тежко, но Влади много ми помагаш, когато спираме, защото не знам дали баланс или теглото на мотора имат повече значение, но като цяло много ми хареса. Пак ще пробваме. И става доста бързо. И колко струва? 20 пин на минута ли беше нещо? Ами, в момента за 8 евро да взе за 30 минути. 8 евро за 30 минути. В принцип, ако имате опит в карането на мотор, би трябвало да стигате супер бързо. По-бързо, да. Ние 2 минути се чудим как се пускате. Откъде са вади каската? Да. Как да тръгнем, огледалата да се наместите. И реално паркирахме на около 15 минути пеша от парка, защото в зоната, където е парка, самото приложение за моторите не ми дава да спаркираме там моторчето. Аз вече ако има такива улици, където има паяк, също приложението показва да не се паркира там. Но е много добре направено. Подобно е на това, което е с електрическите скутерчета в Европа. Имам чувство, че е по-стабилно, защото Влади във Франкфурт ме изсухли от такъв скутер. Но ние във Франкфурт беше... трябваше да стигнем за 7 минути, мисля, че го направихме 25. 25. Но пак защото не знаехме ръцата. Да. Та сега отиваме към този парк Гоел, който е проектиран. Мисля, че пак беше от Гауди. Да. Ей, там горе трябва да отидем. Non fai se ti permetto. Non fai se ti permetto.
дойдохме в едно заведение да хапнем. И вчера минахме от тук, той е точно до Саграда Фамилия и момичето ни показа менюто, но вчера не се върнахме да хапнем, но днес решихме и снощи в ресторанта питахме откъде може да схапнем местна хубава храна, където да не е някакво място, което е за туристи и те ни насочиха в района, който е към пристанището, към плажа и може би по-късно днес ще отидем там, но искахме да пробваме и това място, да сега сме се поръчали картофки, кефтенца и хляб. И тук се върнахме от парка. Реално ние сме там, където сме оставили скутера и Google ни е прекарал през задните стъпала на парка и затова е било толкова стръмно в началото. Малко колко е шумно. Да. Затова е било толкова стръмно в началото и излязахме директно от горната страна. Аз знаех, че парка няма да е много-много голям, но той не беше много голям. И интересното е, че самия парк е построен като за резиденция и трябва да има 60 къщи вътре, но са построени само две. И тези двете сгради в началото, още където е главният вход на самия парк, едната сграда е направена за човека, който пази, за пазача на тази резиденция и другата сграда е направена за като рецепция, там е телефон, waiting area и така нататък. Като цяло препоръчвам да учите сутринта, ние бяхме запазили първия час и малко след това започна да се пълни, вече когато се тръгвахме имаше много-много хора и наистина е по-трудно да се направите снимки, голяма гъчканица и като цяло не сме фенове, като ходим на такива места, да имам много струпани хора на едно място, защото просто не може да видите нещата както трябва, не може да им отделите достатъчно време. По принцип 10 евро струва, по 10 евро е входа, като ние говорихме един диалог, дали се заслужават или не, но в крайна сметка, ако направят парка безплатен, най-вероятно това нещо ще се разруши супер бързо, докато в момента се поддържа красиво и също там, където са палмите, имаше папагали. Зелените мисля, че се казах Александър, но имаше много гнезда и успяхме да направим няколко снимки. Цял вайба на парка е много готен. След като хапнем, ще отидем до Саграда Фамилия, сме взели билетче, да влезем вътре. Грасиас. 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 Мико, сега с ел панко томатиско. Thank you. Яко склеща. И храната дойде. Праса кефтенцата е патата с браво. С нощ от картофите, които ядахме, изглеждаха изглеждаха по различен начин. Соса беше отделно, но май беше смесен, защото беше някакво розово-оранжев сос. Грасиас. Thank you. Така имаме хлебче. С домати. Саша, с нощите заведението изглеждаш по-модерно. Ще видим дали е вкусно. Да, но за мен с нощите месото не ме хареса, докато картофите много ме хареса. Аз съм голям фен на картоф, така иначе. И за скутерчето, ако искате да стигнете бързо, явно ще си искате. Аз мисля, че какво правя. Ревах света, че искам нещо сладко и си взехме тези шоколадови донати. Реално вътре е нещо като донат и е с шоколад отгоре. Стробери и чоколад. Това ти каза, че е хубав нега. Харесна. Он я скача по супер. Той май ми хвърля храна. Скрижда.
Вече сме в хотела, 12 часа. Трябва да станем в 4 часа някъде. След като разгледахме базиликата, първо разгледахме вътрешността, влязахме в самата църква и личи се къде започва новата част и къде е била старата конструкция. Много е красиво вътре и когато отидахме, имаше много хора отново, но нямаше толкова, колкото като излизаме. Не знам, някак си учихме времето и сутринта и в базиликата да няма чак толкова много хора. И си бяхме взели билети за... Има две фасади, едната е предната, другата е отзади. И вие трябва да се изберете всъщност на коя кола да се качите, предварително когато си купувате билети. Та ние се взехме за... На тивите, точно така. Качихме се там и с асансьор ни качиха. Човек обясняваше вътре в асансьора, че се върви нагоре, има viewpoint и след това още нагоре се върви. Около 10 минути може да стоите и след това започвате да вървите надолу по едни малки стъпала тесни, които са спираловидни. Като цяло бяхме малко разочаровани, като се качихме, защото буквално отивате, то е толкова тясно и може само да погледнете, да разгледате малко и това е. И после приключвате този viewpoint, не знам къде точно беше, може би на малките прозорчета, които водят към този мост. И този мост се вижда между другото от улицата. В интернет четах, че начивите е с по-хубава гледка, затова го избрахме. И след това слязахме надолу. Тук беше нашето разочарование, защото бяхме платили 30 и няколко евро на човек. И реално не е нещо, кой знае какво. И след това щяхме да излезем. Веднага след това щяхме да излезем, но решихме да питаме, понеже не бяха взели дрона да го заключат. Решихме да питаме къде да си го вземем. Човекът ми обясня и всъщност ни пита дали сме ходили до музея. И така разбрахме, че има музей. И отидохме до музея и реално препоръчвам да започнете от музея, преди да разглеждате каквото и да е. И след това да разгледате самата църква и след това да се качите горе на колите, защото когато започнете с музея с историята, с историята на Гълди, с историята на това как той изобщо се е включил към този проект, вече има смисъл и вече виждате нещата по малко по-различен начин и не е чак толкова разочароващо. Та, проектът започна много давно, още 1892 мисля, че беше, като има няколко различни проекта, третия е финалния, където в момента също го завършват, съвсем наскоро трябва да се завърши цялата базилика и той е построил реално тази фасада, която е на Тивиче и супер много се радвам, че успяхме на нея да се качим, защото това е оригиналната фасада, която е направена когато той е бил жив. И фасадите са две, едната символизира раждането на... всичко е в религиозна насока, символизира раждането на Христос и имаме три статуи на Христос, Дева Мария и Джозеф, който как на български? Йосеф? Хосе. И те са три статуи с три входа в началото и това е Нативите фасейт и отзади имаме Пашън, която реално изобразява умирането и опъването на кръста и всичките статуи там са направени по-тъжни, прекалил е с изобразяването на статуите, той не го е правил, дете са от новите построени неща, но има логика. Имаме 12 коли, гледам тук, защото имаме на страната нарисувана базиликата. И 12 колеса за 12-те апостола, имаше още няколко неща вътре. Имаше три входа за вяра, надежда, любов. Да, отзади от другата страна. Да. И имаше още много неща, които реално са обяснени в този музей. Също така показват други работи на Гауди, също така показват самата конструкция, как се е движила и през коя година какво е добавено. И реално този проект се финансира от хората. Как точно не можахме да разберем, най-вероятно от тези билети, които ние си купуваме, когато влизаме там. И като цяло наистина много красива базиликата, има супер много детайли и тези детайли
реално да се личат много повече от предната страна, където е било оригинално. Преди има дървото на живота, в зелено е направено, има гълъби накацали на това дърво. Като цяло, наистина, заслужава се да се посети и заслужава се да се влезе вътре, дори да се качите горе. Аз това мисля, че е най-голямата църква, в която сме влезали. И няма и голяма разлика между цената на билета само за да видиш църквата и помещена от колите, да. Мисля, че 4-5 евро. Да, който просто no-brainer. Като цяло, извода, до който стигнахме, е, че Барселона може да се разгледа за 24 часа, ако сте много компактни. И не се разглеждате основните неща. Парка 1 час, няма нужда да стоите повече. В базиликата 2 часа, няма нужда да стоите повече. Той почва да се измаря човек, като стои по-дълго време на такива затворени места. От парка до базиликата е 30 минути. След това може да тръгнете по уличката и тези другите две сгради на Гауди са точно по пътя за централната улица. След това надолу може да се минете през този маркет и след това по-надолу е морето и може да се отпътвате обратно към лечището. Ако искате да сте компактни, ние сме решили да останем традиционно в Барселона и утре ще ходим в Андора. Би трябвало да има сняг. Надявам се тази година да има сняг и ще снимаме оттам, но в отделно видео. Напускаме стаята и се седих, че не съм ви показвала как изглежда. И това е входната врата. Имаме малко шкафче. Като цяло не е голяма стая, но е компактна. Имаме баня тук. С душ кабина. И тук вече е леглото. Имаме един малък телевизор, който няма един канал на английски. Не, излагах. Има първата вечер, гледахме Красавицата и звяра на английски език, детски филмчета, защото само Дисни беше преведен на английски. И гледката. Гледката наистина е много хубава. Ето този замък горе на Хома се вижда, когато се качиш на парк Гуел, доста по-близо. Жрълто в Испания, в Барселона в частност е много спокойно и като цяло не е опасно от тази гледна точка, че хората се оставят свободно моторите, например. Защото в Лондон, ако имате мотор, трябва да го заключите с верига, обаче от тези дебелите вериги. Трябва да му заключите гумите по някакъв начин и просто трябва да спазите нещата, не може да имате нещо хубаво там. Този кей тук е много готин, защото отсреща точно се вижда Саграда Фамилия. Тук отстрани са лодките, имате морето отсреща, отстрани се вижда също града, морето, плажа, палмичките. Като цяло е много готин, планината се вижда нагоре, Бурж Калифа имаме, там имаме Джъркин, мисля, че са купирали дизайна на няколко големи сгради. Нещо, което не мога да си обясня е какво работят тези хора, че вторник по обяд има толкова много хора, които са по заведенията, играят плажен волейбол, разхождат се. Това беше ресторанта, който ни препоръчаха, La Fonda. Намира се точно до тези малките лодки, обаче пледата по 21 човек, смисъл делото ли са? Което ще намерим нещо друго за хапване. Седам от тази пейка цял ден. Интересно спа. Така, нахранихме се. Не мога да скрия разочарованието от тази рибена супа, в която нямаше нищо рибено. Освен морски дарове. По принцип съм фен на морските дарове, обаче не чак толкова такова голямо количество наведнъж и не се довърших супата. Беше доста, беше много морски вкус. Не беше моето нещо. Наистина трябва да седнем на някой италиански ресторант, понеже освен патата с брава си, то само на първото място, което седнахме, нищо друго не хареса, не знам ние защо толкова настоятелно 3 дни се опитвахме да едем испанска храна. Опитвахме се да не хареса. Да,
Не, защото хората обясняват, че е вкусна. И аз не се опитвам да намеря вкусното в това нещо. Може би просто не е нашето. Не е нашето, да. Днес не предпочвам една пица да се хапна. Картофите ми харесаха, но аз съм фен на картофите. Пък за паелята няма да коментирам море с морски дарове 20 евро на човек. Като може в Лондон да седнем и да се хапнем нещо по... В момента вървим по тази алея, която е покрай плажа. И реално оттам ще тръгнем нагоре и си хващаме вече автобусчето за летището. И си взехме такъв полет, който няма да пристигне прекалено късно в Лондон, защото да се приберем до вкъщи, да се наспием и утре да сме малко по-свежи за работа. Че последния път, като пътувахме до Амстердам, мисля, че беше като се връщахме, и полета закъсня с 2-3 часа и в 4 сутринта пристигнахме вкъщи и трябваше да ставаме в 6 часа, за да се оправяме за работа, така че вече този филм май не го играе. Искам само да кажа, че Варна има абсолютно същия потенциал да стане като Барселона, ако се направят нещата както трябва, защото Барселона не е нещо повече от Варна. Има хубави неща, но ако и при нас се инвестира и се направи такива пешеходни зони около плажа, а и се рекламира малко повече, не се лъжат туристите и така нататък, мисля, че има много голям потенциал да стане една предпочитана дестинация от чужденците. Храната ни е по-вкусна и е по-евтина. Намерихме и тези малки улички, в които да се движим буквално са тераса срещу тераса. Скоро във Варна ще е така, така или иначе. Тук има много магазинчета и ресторанчета в тези малки улички. Нямам с тъй да е. Някакъв протест има, ма? А не пара като да рейка, ме че му бие на народа и мере в протест. Понеже трябва да продължим напред по тази улица, най-умното беше да минем през целия протест. Той не се разотива така или иначе. Аз ви казвам, никой не работи тук. Вторник на обяд, ако правят тези хора. Разбрахме причината защо хората не работят, наистина. Има причина. Празник е, денят на Конституцията е днес в Испания. Стигнахме до място, откъде трябва да се хванем автобуса, но е затворена спирката. Полицаите ни насочиха да тръгнем към другата следваща спирка, която е на 12 минути пеша. Добре, че дойдохме по-рано. И добре, че винаги се предвиждаме. Добре, че винаги се предвиждаме време, в което просто гратис време за всеки случай. Успяха най-накрая да намерим автобуса, който ходи до летището. Направо беше мъчение, защото никъде нямаше табели. Знаехме къде горе-долу да отидем, но докато намерим, видях един автобус, който идва от летището. Та бягахме до него да попитаме реално откъде да се хванем автобуса за летището. Той не каза след 10 минути. Дойдохме тук, кацава доста неорганизирано. Питаме го кога е следващия автобус, той каза всеки 10 минути. Как ти да е? И предния път канкаха и чакахме 20 минути. Да. В момента вече сме в автобуса, би трябва да тръгнем след малко. Наистина добре, че тръгнахме по-рано, защото това забавено от половин час. И лутане, вървене, аз имам пръжка между другото на възглавничката на крака и куцам докато вървя, така че вървя доста по-бавно, отколкото по принцип.